Любовта никога не отпада. Така универсалният проповедник между народите, свети апостол Павел, увековечава във второто послание до Коринтяни, глава 13, динамичната сила на любовта, като дар Божий през всички времена от историята на човечеството. През старозаветната епоха вечната тема за чистите пориви на копнеж между юноша и девойка е застъпена на свой ред и в библейския сборник чрез най-съвършената, най-хубавата песен – песен на песните, на еврейски Шир Хаширим. По древност тя възхожда към времето на юдейския цар Соломон, 10 век преди Христа, и е претърпяла окончателна редакция през следпленната епоха при библейските писатели Ездра и Неемия. Всъщност, тази изящна библейска лирика напомня хороводна сватбена песен от Ориента. Редом с това, тя се употребява в богослужението на древната еврейска синагога и е предмет на алегорично тълкование от страна на християнските църковни учители. При песенния диалог тук главни действуващи лица са Соломон, Шеломо, и Суламит, девойка от град Шунем. И всичко това е изградено на фона на нежни акорди, изпълнявани от хорови вокални групи, на еврейски Хуядот, според книга Неемия, глава 12. Оригиналният пластичен език на песен на песните прелива от сравнения, метафори и образност. Ето защо по литературна стойност на нея се отрежда челно място сред вечно жизнените и най-съвършени образци на лирика от древния преден изток. Композицията на библейската дидактична книга Песен на песните се базира на следното събитие. Веднъж, когато Суламит, дъщеря на заможни родители, стояла в башената си градина, тя случайно била забелязана от царската свита, която минавала с много колесници. Със своята блестяща красота девойката обърнала внимание на велможите и те я отвели в лятната вила на царя, намираща се недалеч от нейния роден край. Тук тя спечелила възхищението на придворните от царския палат и така се удостоила да стане възлюбена на царя. Тя обаче лелеяла в сърцето си любов към друг юноша от нейния град. Въпреки честите и настоятелни опити на царя да спечели сърцето й, Суламит останала вярна на своя възлюбен до край. Нейната неизменна верност и твърдост обезкуражили царския копнеж по нея. Най-после цар Соломон се принудил с мир да я пусне на свобода. Щом чува за това, любимият й отива да я търси. Обикаля за нея, чака я. След като я намира, той я отвежда у дома си, като се свързва с нея в неразлъчен брачен любовен съюз. Основният смисъл на свещената книга Песен на песните се изразява в вложената алегория човешка душа, това е Суламит, търсеща Бога, това е възлюбеният Соломон. А според свети Григорий Нисийски, това символизира копнежа на църквата за духовно единение с Христос, небесния жених. Заедно с това, като централни идеи в тази възвишена поема, могат да се посочат още и вековечните истини за любовта, като радостна песен, като беседа и общение между двама, като вечно движение на святите емоции, като могъща чудодейна сила, като страдание и райско блаженство поради другия до нас. Духовният химн от Стария завет, Песен на песните обаче, е насочен така също и към предстоящото бъдеще на християнския род, съдбата на църквата.
Това ни отвежда към апокалиптичното видение на светия апостол Йоанн Богослов. Откровение, глави 21 и 22, с следните знаменателни слова. Видях ново небе и нова земя, защото предишното небе и предишната земя бяха преминали и морето вече го нямаше. Тогава аз, Йоанн, видях светия град Иерусалим нов, слизащ от Бога, от небето, стъкмен като невяста, пременена за своя мъж. И духът и невястата казват: дойди. И който чува, да каже: дойди. Който свидетелствува за това, казва: да, и да скоро. Амин. Да, дойди Господи Исусе. В заключение следва да се добави, че предлагането на вашето внимание компакт диск с рецитация на библейския текст в български превод на книгата Песен на песните е осъществен благодарение на благородната инициатива и щедро финансиране на актрисата госпожа Венета Кънчева, меценат и на редица други християнски културни изяви. След есеистичния увод от професор доктор Славчо Вълчанов, библиист в Богословския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, тук е включено артистичното изпълнение, прочит на текста от артистите Венета Кънчева и Илия Добрев. Музикалното оформление и звукозаписът е дело на композитора господин Александър Спасов с участието като музикален консултант на протоиерей Кирил Попов от столичния старинен храм Свети Николай Мирликийски чудотворец. Настоящият електронен носител на вечното Божие Слово се посвещава на съвременната младеж и интелигенция на майка България. Сърдечните благопожелания са насочени към повече духовни ценности и красота в съвместния ни личен и обществен живот. Песен на песните. Нека ме целува с целувки на устата си, защото неговите милувки са по-добри от вино. Благоуханни са твоите масла, името ти е като разлято миро. Затова те обичат момичетата. Привлечи ме, нека побързаме след тебе, нека царят ме въведе в чертозите си. Ще се възхищаваме и ще се радваме с тебе. Ще хвалим твоите милувки повече от вино. Заслужено те обичат. Дъщери иерусалимски, почерняла съм, но съм хубава като шатри на кидър, като Соломонови завеси. Не ме гледайте, че съм почерняла, защото слънцето ме обгорило. Синовете на моята майка ми се разгневиха, поставиха ме да пазя лозето, но моето собствено лозе не опазих. Кажи ми ти, когото обича душата ми, къде пасеш стадото си? Къде плъднуваш и почиваш? Защо да съм като скитница край стадата на твоите другари? Ако не знаеш по най-хубава между жените,
Върви си след овците и си паси агънцата покрай пастирските шатри. Оприличил съм те на моя кобилка между фараонови колесници, любима моя. Прекрасни са твоите бузи под нанизи, твоята шия с огърлици. Ще ти направим златни висулки с сребърни украшения. Докато царят беше на трапезата, моят нарт излъчваше благоуханието си. Моят възлюбен е като китка Смирна, поставена между гърдите. Моят възлюбен е за мене като китка Кипър в лозята на Енгеди. Ето ти си хубава, моя мила, хубава си. Имаш очи гълъбови. О, колко си хубав, мой мили и възхитителен, и леглото ни е в зеленина. Гредите над нас са кедри, кипарисите над нас са като покривни гради на спалнята. За любовта всичко е прекрасно. Аз съм сараонски шафран, лилия от долините. Каквото е лилия между тръни, това е моята възлюбена между девойките. Каквото е ябълка между горски дървета, това е моят възлюбен между младежите. Под сянката й обичам да седя и плодовете й са сладки за мене. Той ме въведе в къщата за пируване и ме погледна с любов. Подкрепете ме с вино, освежете ме с ябълки, защото изнемогвам от любов. Лявата му ръка е под главата ми, а с дясната ме прегръща. Заклевам ви, дъщери иерусалимски, в сърните и полските кошути, не дейте буди и тревожи възлюбената преди да пожелае. Гласът на моя възлюбен чувам. Ето, той иде, припка по планините, скача по хълмовете. Моят възлюбен прилича на газела или на млад елен. Ето, стои зад стената, поглежда през прозореца, наднича през решетките. Моят възлюбен ме заговори. Стани, моя мила, прекрасна моя, излез с мене. Ето, зимата вече мина, дъждът преваля, престана. Цветя се показаха по земята. Настана време за песни и гласът на горголицата се чува по нашата земя. Смокините разтвориха пъпките си и цъфналите лози в лозята издават благоуханието си. Стани, моя мила, прекрасна моя, и излез с мене. Гълъбице моя, скрита в скални цепнатини, под каменни заслони, покажи ми лицето си, дай ми да чуя гласа ти, защото гласът ти е сладък и лицето ти е приятно. Ловете ни лисиците, лисичетата, които повреждат лозята, защото нашето лозе е цъфнало. Моят възлюбен е мой и аз съм негова. Той пасе стадото си между лилиите. Докато денят лъха прохлада и сенките бягат, върни се, мой мили, и бъди като газела или като млад елен по планински скали. Нощем на леглото си търся онзи, когото обича душата ми. Търсих го и не го намерих. Аз го зовях, но той не ми отговори. Казах си, ще стана, ще тръгна по града, по улици и по площади, ще търся онзи, когото обича душата ми. Търсих го, но не го намерих. Срещнаха ме стражи, които обикалят града. Запитах ги, не видяхте ли онзи, когото обича душата ми? Но щом ги отминах, намерих онзи, когото обича душата ми. Хванах се за него здраво и не го пуснах, докато не го заведох в къщата на майка си
и в спалнята, където ме е родила. Заклевам ви, дъщери иерусалимски, в сърните и полските кошути, не дайте буди и тревожи възлюбената преди да пожелае. Кой идва от пустинята като стълб дим, ухаещ на Смирна и Тамян и на всякакви ароматни прахове? Ето, Соломоновото носило, около него са 60 юнаци, Израилеви юнаци. Всички са опасани с меч и са опитни в бой. Всеки държи меча си на бедрото поради нощния страх. Цар Соломон си е направил носилото от ливански кедри. Колонките му е направил от сребро, облегалата му от злато, частта му за сядане от пурпурен плат, а отвътре са я украсили с кожа. Излезте, дъщери сионски, и погледнете цар Соломон с венеца, с който го е овенчала майка му в деня на сватбата му, в радостния за сърцето му ден. Ето, ти си хубава, моя мила, хубава си. Очите ти са гълъбови под твоите къдри, косата ти е като стадо кози, когато слизат от Галаадската планина. Твоите зъби са бели като стадо остригани овци, когато излизат от капалня, всяка от която е като близначка и никое не липсва между тях. Устните ти са като алена панделка и устата ти са сладкодумни. Страните ти зад булото са като половин кинар. Шията ти е като Давидова кула, изградена от редове камъни и висящи на нея 1000 щитове, все щитове на юнаци. Двете ти гърди са като 2 сърнета, близначета от млада сърна, които пасат между лилии. Когато денят лъха прохлада и сенките бягат, ще ида при тебе на планина със Смирна и на хълм ухаен. Цялата си хубава, моя мила, и недостойнство няма в тебе. Слез с мене от Ливан, невесто моя, слез с мене от Ливан, слез от билото на Амана, от върха на Синир и Хермон, от лъвски леговища, от планински свертарища на леопарди. Ти плени моето сърце, сестрице, невесто, плени сърцето ми с блясъка на очите си, с скъпоценния камък на огърлицата на шията си. О, как възхитителна е твоята любов, сестрице, невесто! По-сладки от вино са твоите милувки и уханието на твоите масла е по-приятно от всички аромати. От устата ти капе сладост като вощен мед, невесто. Мед и мляко са под езика ти, уханието на дрехите ти е като ухание на Ливан. Затворена градина е моята сестрица невеста, заключен кладенец, запечатан извор. Твоите фиданки са царска градина с нарове, с отбрани плодове и с мирис на най-фини благоухания. Нард и шафран, тръстика и канела с всякакви ухания на Смирна и алое с всякакви най-хубави аромати. Ти си градински извор, кладенец с жива вода, изтичаща от Ливан. Дигни се, ветре от север, завей и ти, ветре от юг, и повей над градината ми, и ще се разсеят ароматите й. Нека моят възлюбен да дойде в градината си и да вкуси прекрасните й плодове. Дойдох в градината си, сестрице, невесто, обрах моята Смирна с моите ухания, ядох медените си пити с моя мед, пих си виното с моето мляко. Яще, приятели, пийте, обични, и се насищайте.
Заспала съм, но сърцето ми е будно. Ето, гласът на моя възлюбен, който чука. Отвори ми, сестрице, моя мила, моя гълъбице, моя съвършена, защото главата ми е цяла с роса покрита и косата с нощна влага. Но аз отговорих: съблякла съм хитона си, пак ли ще го обличам? Умила съм краката си, трябва ли да ги калям? Моят възлюбен протегна ръка през пролуката и моята вътрешност се развълнува от него. Станах да отворя на моя възлюбен. От ръцете ми капеше смирна и от пръстите ми се стичаше смирна поддръжката на ключалката. Отворих на моя възлюбен, а моя възлюбен бе се обърнал и беше си отишъл. Душата ми примря, докато говореше. Търсих го, но не го намерих. Зовях го, но не ми отвръщаше. Срещнаха ме стражите, които обикалят града. Набиха ме, израниха ме. Снеха ми булото стражите, които пазят стените. Помогнете ми да го намеря. Заклевам ви, дъщери Йерусалимски, ако срещнете моя възлюбен, какво да му кажете? Че изнемогвам от любов. С какво твоят възлюбен е по-добър от другите възлюбени, о най-хубава, прекрасна между жените? С какво твоят възлюбен е по-добър от другите, че ни заклеваш така? Моят възлюбен е бял и румен, личен между 10 000 други. Главата му е чисто злато, къдрите му са вълнисти, черни като врана, очите му като гълъби край водни потоци, къпещи се в мляко, седящи в доволство. Бузите са му като лехи пълни с балсамови дървета, принасящи благовония. Устните му са лилия, от която капе смирна. Ръцете му са златни колове, обсипани с топази. Коремът му е като лъскава слонова кост, обложена с сапфири. Краката му са като мраморни стълбове, поставени върху подложки от чисто злато. Изглед има като ливан, величествен е като кедър. Устата му е сладост, той цял е прелестен. Ето какъв е моят възлюбен, ето какъв е моят другар, дъщери Йерусалимски. Къде отиде твоят възлюбен, о най-хубава между жените? Накъде се свърна твоят възлюбен, да го търсим с тебе? Моят възлюбен отиде в градината си, в лехите балсам, за да пасе стадото в градините и да събира лилии. Аз принадлежа на моя възлюбен, а моят възлюбен е мой. Той пасе стадото си между лилиите. Хубава си, моя мила, като Тирца, прелестна като Иерусалим, величествена като воинство с знамена. Отвърни очите си от мене, защото ме вълнуват. Косата ти е като стадо кози, когато слизат от планината Галаад. Зъбите ти са като стадо овци, когато излизат от капални, всяка от която има близнета и никоя не липсва. Страните ти зад булото са като половинки нар. Нека царят има 60 царици, 80 наложници и безброй моми, но едничка е тя за мене, моята гълъбица, моята съвършена. Едничка е тя на майка си,
безподобна у родителката си. Видяха я девойките и я възвеличиха, видяха я царици и наложници и я възхвалиха. Коя е тази, която блести като зора, хубава като месечина, бляскава като слънце, величествена като воинство с знамена? Слязох в ореховата градина да погледам цветята на долината, да видя дали е напъпило лозето, дали са цъфнали наровете. Преди да узная това, моята душа ме хвърли между царските колесници на големците от моя народ. Обърни се, Шуламит, обърни се да те погледаме. Какво ще гледате на Шуламит като на хорома на Имско? О, колко са хубави твоите крака, дъще знатна! Заоблените ти бедра са като гърлица, изработка на изкусен майстор. Пъпът ти е като кръгла чаша, в която благоуханното вино не свършва. Коремът ти е като купен хълм пшеница, обиколен от лилии. Твоите две гърди са като две яренца, две сърнета близначета. Шията ти е като кула от слонова кост. Твоите очи са есевонски езерца при портите на Батрабим. Носът ти е като ливанска кула, която гледа към Дамаск. Главата ти, която те увенчава, е като кърмил и косата ти е пурпур. Царят е пленен от твоите кадри. Колко си хубава, колко приятна, моя възлюбена, с твоята миловидност. Тази твоя снага прилича на палма и твоите гърди са като гроздове. Помислих си, да се качех на палмата, бих се хванал за плодните стъбла и твоите гърди биха били като гроздове и мирисът от твоето дихание е като кайсия. Устата ти са като най-добро вино. То тече право за моя възлюбен, подслажда устата на уморени. Аз съм на възлюбения си и той купнее за мене. Ела, мои мили, да излезем на полето, да прекараме нощта в селата, да станем рано за лозята, да видим дали са се разтворили пъпките, цъфнали ли са наровете. Там ще те обсипя с милувки, ще ти дам любовта си. Мандрагорите вече ухаят, над вратите ни са всякакви най-вкусни плодове, нови и стари. Запазила съм ги за тебе, мой мили, любими. О, та беше мой брат, който е сукал от гърдите на моята майка. Тогава, като те срещнех на улицата, щях да те целувам и нямаше да ме осъждат. Щях да те поведа, щях да те заведа в майчината си къща. Ти щеше да ме учиш, а аз щях да ти давам ухайно вино със сок от моите нарове. Лявата му ръка е под главата ми, а дясната ме прегръща. Заклевам ви, дъщери иерусалимски, не дейте буди и тревожи възлюбената, преди да пожелае. Коя е тази, която идва от пустинята, опирайки се на своя възлюбен? Събудихте под ябълката. Там майка ти е изпитала родилни болки. Там те е родила твоята родителка. Положи ме като печат на сърцето си, като пръстен на ръката си, защото любовта е силна като смърт. Ревността люта като преизподня. Стрелите й са стрели огнени. Тя е пламък много силен.
Големи води не могат да угасят любовта и реки не ще я залеят. Ако някой би дал всичкото богатство на своя дом за любов, той щеше да бъде презрян. Имаме сестра малка, няма още гърди. Какво ще правим с сестра си, ако дойдат за нея световници? Да беше стена, щяхме да съградим на нея дворци от сребро. Да би била порта, щяхме да я обложим с кедрови дъски. Аз съм стена и гърдите ми са като крепостни кули. Затова ще бъде в очите му достойна за любов. Соломон имаше лозе на Ваал Хамон. Той предаде лозето на пазачи. Всеки беше длъжен да даде 1000 сикли сребро за плодовете от него. А моето лозе си е при мене. 1000 нека са за тебе, Соломоне, а 200 сикли са за пасачите на плодовете му. Жителко на градините, приятелите слушат гласа ти, нека и аз да го послушам. Тичай, мой мили, и бъди като сърна или като млад елен в благоуханни планини.